Здравейте хора, вие сте с Дайо Дилото, пета част. Днеска сме с морската глава поход през призрачния мост на Дилото. Ще бъдем в пещерата. Да намерим крокодилския бомбардирач. Картата. Великата карта. Аз съм Дайо Дилото и ще преодоля всичко. С морската глава, това ми е спасителният екип. Морската глава, която ми говори в миналия клип. Се слезна в страшната гора на Дилото, която се мина през призрачите. Чувате ли ги, хора? Чувате ли ги? Реката и пираните са вътре. Река с пирани и са кули, много опасно. Но за Дайо Дилото, все пак нищо не е страшно, хора. В мен съм взел най-скъпоценната карта. Снимачо, тя е ценната карта, която ще бутне всеки. Аз съм Дилото. Сега трябва да влезем в страшната пещера на Дилото. Дилото, Дайо Дилото влиза в пещерата. Каменната пещера на ерата. Разбрахте ли? Тук са живяли каменните хора на Дилото. Вижте, хора, обладаните одила. Но аз държа картата! Картата държа! Дайо Дилото! Виждате ли, аз съм в пещерата? На призрачната вещица! Вещица! Качи се! Качи се в глава! Качи се! Хора, между другото, усещате ли топлината? Тук е топло! Горещо, Дайо Дилото трябва да влезне! Но какво? Виждам там! Ти си! Аз съм Дайо Дилото, изчезни! Аз съм Дивия! Чуваш ли, аз съм Дивия? Носа специалната камера против защита! Дали! Лайго! Лайго! Браво! Лайго! Лъвската глава! Хора! Много хубава пещерата. Отиваме по-навътре на другата опасна пещера. С Дайо Дилото. Браво, лъвска глава, съм сигурен винаги. Великият снимач, той винаги с мен. Хора, винаги е с мен снимача. За нея се говори, хора, че там има всякакви експерименти. Ще влезем! Аз съм Дайо Дилото и ще влезна във всякъде. Ето е портала. Хора, портала. Портала! Портала! Вероятно. Най-страшните пещери, хора. Продължаваме нагоре. Да минем през гората. Елате с него. Минайте. Дайо Дилото. Хора, видяхте най-страшните пещери, които ви ги показват. Дилото. Има вълци. Има река с пирани, хора. Но аз съм жив. Риколата. Аз съм Дилото.
има познати шофьори. Пътя на страшното! Пътя на най-страшното, но аз съм безстрашен. Аз съм Данил Дилков. Ще навлезем в по-страшна ситуация. Ще минем през гората на страшната мъгла. Страшните призраци! Ще бъде интересно. Видяхте страшните пещери. Данил Дилков е величко. Бъдете диви хора, диви като мен! Тъпи като него. Предавайте! Живейте в дивото! Аз съм дивия! Хора, през страшната гора ще продължим надолу. Дивия! Ще минем през страшната гора. Хора, ще има и друга част за страшната гора, която минаваме.